Господин Борисов вчера казаха, добър че ден. Няма да... Добър ден. Че няма да ви дадат 10 дни, искат по-бързо да се работи, още уикенда да седнете на масата на преговорите. Как приемате това? Уикенда е 3 март. Националният празник, аз имам мероприятие. 2 седмици ги чаках да се напопътуват. И доколкото разбираме, никакъв резултат от тези пътувания. Така че ние, за разлика от тях, обмисляме всяка дума, всяко изречение и си го представяме как би изглеждало на практика. А не е документ, който се пише на коляно като при тях, за да отразява само щенията на една или друга партия. Господин Борисов, вчера не остана доизяснено в коалиционното споразумение, което вие ще предложите, предвижда ли се ротация на премиерите? Естествено. Естествено, това беше големия компромис. Затова помолихме Мария Габриел да се върне от еврокомисар, за да има ротация, която да е приемлива за двете партии. На 9 месеца. И това беше компромис, да. Ако не успеете до 6 март, каква процедура ще действа? Как ще се случи всичко по стъпки? За сега Денков заявява, че на 6 ще подаде оставка. И тя и Мария може на 6 да подаде. Може да подават оставки, колкото искат. А не е нещо неоговорено или различно от това, което сме приели. Кога ще я гласувате тогава? Когато влезе в дневния ред. Господин Борисов, да ме попитам, на меморандума, който вие предлагате, не е много по-различно от този на ППДБ. Защо се съгласихте все пак и искате половината министри? Това не е ли както изглежда делка на държавата, в който ви обвини и Делян Пеевски? Когато говорим за независими регулатори, съдебна система, служби, може да звучи така. Когато се явяваме на парламентарни избори и правим парламентарно мнозинство, първото, с което се занимава парламента, избирането на министър-председател и министър. Така че сега при ротацията това се връща отново да се преразгледа и след това минаваме и на другите теми. И това не е меморандум, защото меморандум малко като на Джеб Корп ми излиза. А коалиционно споразумение е такова, което се прави в целия Европейски съюз, защото на много места има подобни мнозинства от партии, които не се понасят, но трябва да управляват заедно. Те говорите за 50 на 50, не е ли делка ми? Моля? 50 на 50, не е ли делка ми? Не, аз казах с пропорционалност на базата на изборните резултати и споделена отговорност. Преглед на министрите и в зависимост от това може те да получат 90%, защото обичат да смятат с проценти. След прегледа на министрите. Кирил Петков, беше ли, че регулаторите са привлекли? Получихте ли вече оценката на министрите, когато трябваше да изготвят Денков и Габриел, и тук ви се върши впечатление, ако е готово? Не сме получили оценката. Тогава ще бъде готово, трябваше да изучат на тази седмица. Аз не съм нито Габриел, нито Денков. И аз чакам като вас да ми я пратите. За кои ресори и приоритети ГЕРБ ще носи отговорност? Вчера казахте пътищата и магистралите. Не съм казал нищо подробно. Казах, че в коалиционното споразумение ще предложиме равнопоставеност в управлението на държавата да се носи отговорност. Защото от начина, по който сега е конструирано правителството и по начина, по който виждате пътуванията. А защо, понеже в една от мисъл във вашата телевизия казаха, че това ни било някакси много по-интересно, защото от самия премиер Денков или от Кирил Петков вече се обърка, защото те всеки ден имат медийни изяви. И като излезат по телевизията, на медийна изява казват Борисов да не се изявява. Аз нямам нито едно участие в радио или в телевизия. И то е едно интервю. Ако кажете да ви избягвам и вас, ще ви избягвам и вас. Но надали това ще е приятно за вас. Те всеки ден, лидерите им, верно, те имат много лидери, се изявяват по медиите от сутрин до вечер. И когато ние се осмелиме да кажем нещо, те ни забраняват медийните изяви. И то звучи цинично, когато си събрал медиите да забраниш на другите медийните изяви. Господин Борисов, днес на Кирил Петков вече той каза, че чака да му се обадите. Сега видяхме, че е в зала.
а не ги видях. Видях, че са с 20 няколко човека по-малко, когато се гласуваше кворум. Влезе. Аз не ги следа кой влиза и кой излиза, но по този начин не се работи. Реформа службите ще има ли в полицията? Господин Борисов, подкрепихте с гласовете си ГЕРБ и слушане на Тодор Тагарев. Какви въпроси имате към него по темата Украина? Ами подкрепихме го. Това искане да си слуша, макар че той във вашата телевизия сутрин. Ай, понеже аз съм справедлив човек, госпожа Цънцарова зададе един въпрос, който ми даде отговор за всички теми, които ми интересуват. Тя само го попита. На 8 февруари сте пратили, му показа поста му, БТР-ите, 115, и може да си представите за украинските въоръжени сили 115, 8 колесни, за да си ги представят хората, бронирани машини на фронта, то отговори, и те са в София. С това работата на министър Тагарев да ме се изчерпи. И каквото и да ми напишат в този отчет, той работата не е свършил. Трябва ли да има смяна на министър? Естествено, че трябва да има смяна. Това е неработещ министър, който бил толкова на високи обороти работил, че му били виновни са замминистрите, било виновно МВР и всички останали на земните кълбета, както биха казали. Само той е с високите обороти. Толкова високи, че в секретно деловодство има справка на какво е свършил и трябва да ви кажа, аз не бих отишъл в Киев при Зеленски в никакъв случай, преди да съм изпълнил решенията на парламента. А той не ги изпълни. Нищо против няма. Реформа в службите предвижда ли вашия проект за коалиционно споразумение? Реформите в службите не означава процентно разпределение на службите. Службите, ако имаме претенции някои към тях, трябва да знаят за какво имаме претенции. В момента това, което виждам, ловят шпиони всеки ден, правят операции, работят прекрасно с партньорите и ако искат да ги смениме, аз съм последния, който се подпише за това, но то трябва да бъде на принципна основа. Освен това, може го виждам и колегата там пише. Господин Петков, който безспорно има огромен талант да води преговори и затова непрекъснато пресира с тях, защото аз ще предложа преговорен екип по коалиционното споразумение, което като подготви всички, целият механизъм, тогава да се съберем и да го одобрим. Кой ще бъде вътре в екипа? Вчера го казах. Ще бъде Теменушка Петкова, Рая Назарян, ще бъде Ани, ще бъде... Деница Сачева ще бъде. Просто хора, които да могат да разговарят спокойно с тях и да предложат добро разрешение. Но господин Петков каза, че аз имам 2000 назначения в ДАНС. С което, ако се учудвам, че един премиер, а за мен е Кирил Петков, е реалният премиер на това правителство, може да каже подобно нещо. Това означава, че всички назначения в държавата са на партийни квоти в момента. Там, където имат министри, значи цялата администрация е ПП и ДБ. Вярно е, че всичките им хора са на ръководни постове, с коли, с кабинети, всичките им знакови лица, цялото им ръководство на ПП са министри, замминистри и така нататък. Какъв дял да има ДПС в новото управление, според вашите виждане и в регулаторите? ДПС категорично заявиха, че по никакъв начин не участват в това разпределение. Регулаторите? Повече от това какво да ви отговоря? Господин Борисов, защо наричате Кирил Петков реалния премиер, при положение, че многократно сте подчертавал, че Николай Денков и Мария Габриел работят чудесно? Те работят добре, но те са компромиси. Двете партии, двете групи имат по един лидер. Кирил Петков и Бойко Борисов, в случая. И този компромис, историята ще каже дали е бил добър. Към момента мисля, че сработи. Но крайната дума е на Кирил Петков, не на Денков.
Да не означава ли, че когато Мария... Моля? Да не се обиди Дейко, че го наричате компромис. Тя цялата сглобка е компромис. Вие вижте сте реалния премиер, когато Мария Габриел застане на тази чер. Като разсъждавате така, вие ли ще сте реалния премиер, когато Мария Габриел застане на поста? Аз съм реалния лидер на партията. За да стане Мария Габриел премиер, ГЕРБ трябва да гласува за това. И тя, имам безгранично доверие в нея, в нейните умения, знания и опит. Крайна кращата ГЕРБ е партията, която носи отговорността. И ако тя е добър премиер, с добри министри, и има резултат, това е плюс за ГЕРБ. Ако се провалят, цялата отговорност ще дойде къде? При нас. Благодаря. Да решил да се разшири въпрос, защото вие продължавате, не искате да говорите нито за бронираните мерцедеси, където си накупиха, нито за командировките, но сега съм поискал справка през своите депутати за отряд 28. Колко са летели? Какъв е кетеринг? Спартана колко пъти е летял? Военни? Защото за това имаше комисии в парламента. И броихте ядките. Всеки ден ще ви го напомним, докато не направите и това. Благодаря.